Здравейте, приятели на канала на Плетеница и добре дошли! След огромния интерес към предишното ми видео за мартеници, реших да ви покажа още един начин за плетене. Този път с нова идея и с още повече вдъхновение. Пригответе си червена и бяла прежда, защото започваме нещо красиво и ръчно направено с много сърце и с много български дух. За мартеничката ще използвам акрилна прежда, но вие може да използвате и чист памук. Ще използвам също така кука 4 мм, игла и ножичка. Започвам с направата на вълшебната бримка, която сте виждали многократно в моите видеа. Сега отново ще я направя бавно. Ето по този начин. И тя вече е готова. Вътре в нея ще направя 12 бримки нисък пълнеж. И започвам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, леко ще пристегна, 8, 9, 10, 11 и последната 12. Ще издърпам нишката, която виси, за да пристегна кръгчето. Ето така. И ще направя залепена бримка в първата бримка от ръда. Ето я тук. За да го завърша. Ето по този начин. И първият ред вече е напълно готов. Преминавам нататък, като сега ще оплета листенцето на нашето цвете мартеничка. И започвам, като сега ще оплета 4 синджир бримки. 1, 2, 3, 4. Сега ще направя една бримка, висок пълнеж с една наметка, като ще я направя ето тук, в основата на бримката на синджирчето, но в нейната среда и в следващата бримка от кръгчето, ето тук. Ето по този начин. И ще си издърпам нишката и ще си оплета бримката висок пълнеж. На същото място ще трябва да оплета две бримки висок пълнеж, но този път с две наметки. Една, две и започвам с първата отново на същото място. Ето тук промушвам куката и отново в същата бримка. Ето. Това ми е първата бримка, висок пълнеж с две наметки. Сега предстои и втората последна, един път, два пъти на същото място. Ето тук и в бримката отдолу. Ето така. И тази бримка вече ми е напълно завършена и вижте какво се получава. Преминавам нататък, като сега това, което ще направя е следното. Ще издърпам малко нишката и ето тук в първия процеп между синджирчето и бримката висок пълнеж ще започна да изтеглям прежда 5 пъти по следният начин. Промушвам куката, издърпвам нишката ето така на височко и правя една въздушна бримка само в издърпаната нишка. Ето така. Това е първият път. Правя втори път, промушвам куката, издърпвам нишката, високо я издърпвам, ето така, и отново правя една въздушна бримка, ето тук. Трети път промушвам, издърпвам на нивото и пак в нея, ето така. Четвърти бримка правя и пети последен. Издърпвам високо, правя си бримката, като на куката трябва да имам 6 бримки. 2, 4, 6. Сега в следващата бримка, която е свободна, която предстои от кръгчето, ще промуша куката и ще издърпам бримка, ето така. И сега ще започна да плета бримки нисък пълнеж 2 по 2. Ето по този начин. Преминавам през първите 2. Издърпвам нишка, преминавам през следващите 2, издърпвам си нишка, си захващам, преминавам през следващите и така до последните 2. Ето, вижте как се оформи листенцето.
Продължавам нататък и сега ще направя 3 синджир-бримки. 1, 2, 3. И ще започна да плета бримки нисък пълнеж, ето тук в тези процепчета, които се получават. И започвам. Това ще ми е първата. В следващото преминавам. Втората. В следващото. Така по протежението на цялото листенце. Последната ще я направя ето тук. И сега ще закрепя листенцето към кръгчето, като ще направя залепена бримка в следващата бримка, която е свободна. Ето по този начин. И първото листенце от цветето вече е напълно готово. Ние по принцип трябва да имаме 6 такива листенца. Сега ще ви покажа и второто листенце как се плете. Малко по-бързо, то се плете по абсолютно същия начин. Както разбрахте, те трябва да са 6 такива. Сега отново ще ви покажа как да започнете. Правим 4 синджир-бримки. 4. И в мястото, където започва синджирчето, ще направя една бримка висок пълнеж с една наметка. Ето тук и в следващата свободна бримка ще издърпам нишката и ще си направя бримката висок пълнеж. На същото място ще направя две бримки висок пълнеж с две наметки. Една, две. На същото място издърпвам и плетам. Още веднъж втората бримка висок пълнеж с две наметки. Ето тук. Ето по този начин. И то се оформи основата на листенцето. Сега ще направя 5 пъти издърпване, както ви показах. Първият път, ето, и правя една въздушна бримка само в изтеглената нишка. Втори път издърпвам, въздушна бримка. Трети път издърпвам. Четвърти. И последен пети. Като на куката си трябва да имам 6 бримки. 2, 4, 6. Сега в следващата свободна бримка ще промуша куката, ще издърпам нишка и сега ще започна да ги плета 2 по 2. И започвам първите 2 бримки, вторите 2, следващите 2 и така докато стигна края. Ето. И се оформи и следващото листенце. Сега ще направя 3 въздушни бримки. 1, 2, 3 и ще започна да плета в процепчетата, които се получават. Ще правя бримки нисък пълнеж. Така по протежението на цялото листенце. Ето тук също ще оплета. И ще прикрепя листенцето в следващата бримка, която е свободна от кръгчето, с залепена бримка. И вече и второто цветенце е готово. Вижте как изглежда. Видяхте колко лесно и бързо се плете. Аз ще продължа нататък, докато не си оплета бялото цветенце и след това червеничкото, за да ви покажа мартиничката вече напълно готова. И така завърших бялото цвете, което е част от моята мартиничка, като дооплетох още 4 такива листенца. Също направих и в червено. Направих си бяло-червената нишка и си ги вързах към цветенцата. Надявам се, че видеото много ви е харесало. Видяхте колко бързо и лесно става. Ще се радвам да натиснете бутона "Хареса ми" под него, както и да се абонирате за канала още, ако не сте го направили. Ще съм благодарна също така и да споделите видеото в вашите социални мрежи, за да могат и вашите приятели да го видят. Много ви благодаря за гледането и до скоро!